Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space TV, до мен е Криско, който ще ни каже кога излиза новата му песен Drop Some. Здравейте, Music Space и всички останали в екватора. Сам много гледат между другото Music Space TV, аз съм забелязал. Новото парче се казва Drop Some, излиза на 10 февруари, неделя. Режисьора е Bash Motion, музикалният продуцент е Криско Beats. И това е общо взето. Понеже има много интересно изписване и на английски, и на български, каква е закачката в заглавието? Ми, то си личи каква е. Мисъл, дроп съм, като чуеш на български си. Ясно, на английски е пусти малко. В скоби е дроп съм, пуси джус. Пусти малко сок от пуси джус. Би ли обяснил заглавието по същия начин на майка ти или на баба ти, примерно? Разбира се, аз първо се консултирах с майка ми и след това го направих, да. Посветена ли е на някой песента? Посветена е за всички момичета, които са по-влажни от всичко останало. Момичетата, които не се чувстват зле, когато са по-мазни. Описанието до тук е излишно вече. Добре, да те питаме, самостоятелна ли е песента или е фийт с някого? Самостоятелна е песента, да. Аз съм си я правил. Добре, да чакаме ли албум скоро? Не. За сега нямам такива намерения. За сега песни с клипове. А ти продуцираш доста артисти. Смяташ ли да привлечеш още някой към теб? Ами сега на кой ще излиза? На Лора правя песен. В момента е в процес на записи. Така, това ще е едното от нещата, които ще излядат. Надявам се в скоро време. Планираш ли някакво турне през 2013-та? Ами, то тази година според мен ще имам супер много турнета, които са такива с много изпълнители, така че предполагам, че мога да ме включа с някой, не знам. Надявам се. Добре, благодарим ти много и ти пожелаваме успех. Аз съм Зара, вие гледахте Music Space TV.